Започнахме вече видеото. Представи се отново. Здравейте, казвам се Миро и съм от на Криси класа. Моля ви, абонирайте се за Гоги Гейминг и за Криси Плей. Така. Крисия Плей, Миро. Така не ми запомни името. Крисия, Да, Миро, дори не знам къде си. Но хора, ще ви кажа пак да се обърнете за моя канал. В момента играем на Roblox и ми пишете долу в коментарите. Добре. И пишете ми долу в коментарите дали искате, може да направим училищна драма или да играем с една наша приятелка. Да, и може да играем с много наши съученици и приятели, с които, нали, можем тяхното разрешение е позволено да играем с тях. Така че, Миро, следвай ме, за да ти покажа едно нещо. Така, само не я да си взема един скейтборд. Миро, ето ме, тук съм с стич на главата. Ехо. Миро, ето ме! Здравей! Добре. Здравей! Давай, Миро, ето това е Миро. Предлагам ти. Това е Миро с червената шапка тук. Привет, Алоха! Така, Криси, качи се в колата ми. Чакай, сега ще купа. Стой. Чакай, че зумнах видеото ми. Така. Това, че... Миро, това дори не е кола. Това е танк. Бягай! Не мога да се кача! Ще ме убият! Няма как. Една се качи. Една се качи отгоре, не съм аз това. Махни. Махни колата. Махни кола. Така. Миро, къде си? Чакай! Чакай ме! В багера ли си? Не съм, Криси. Не съм. Аз къде ще седна? Много. Сега ще купа 12-та клас. Не, чай да пуснем. Това е един отзад. Парди багера. Миро, пръсни. Не сме на там. Миро, аз отивам. Миро, просто спълни се при 35-та къща, за да я купим. 35-та? Да. Окей. Така се чудо. Така, чудо се. Исках аз да я купа, де. I'm sorry, аз съм първа. Някоя голяма ли да взема? Па вземи ютубърска, ще не е ютубър. Ютубърска няма. Има. Коя е тя? Една къща. Чакай, сега ще кажа. Опиши ми я, което. Една къща, където е с... където се катериш и влизаш в... Просто си махни си къщата и ще ти покажа. Така. Филията. Ето я къщата. За ютубъри. Аха. Тая. Разбрах. Здравей! Трябва да стана ютубърка. Тъй, че аз вече съм ютубър. Аз принципно в реалния живот съм си ютубърка, но къщата за един ютубър. Направи ми да ти използвам къщата, Миро. Мила. Чакай, че снимам видео за моя ютуб канал. А моя къде е? Айде, аз тук ще ти пусна камерата. Айде, аз тя пускам. Давай. Здравейте, страхотни хора, аз съм Миро, това е Криси. Днеска ще... Аз съм на туалета. Ще седиме на туалетната чиния. В туалетната има парти, буквално, човек. Ще къп. В туалетната има парти. Ела сега ти покажа къде са ми парите. Гледайте сега. Първо гледайте един хак. Първо се смалявате малки. Стой и аз да се смалявам. Така много обичам да се... Идвате ето тук. Къде си? Ето тук горе. Къде там горе, бе? Как се качи там, бе? Аз се багнах. Точно там, където ти влезна. Чакай. Качих се. Не тук, бе. Долу.
Не могат да ми дават доли. Малко съм по-голям към. Така, скочи, ма! Скочи, ма! Тук. Ама аз съм по-голям от теб. Затова да. Идваше тук. О! Бам! Това за първи път го виждам. Аре да те огръба, става ли? Не! Да. Не! Да, може. Не! Ти сам се издаде. Не! Спокойно бе, стига. Няма ми пипаш парите, ма! Май тапате. О, аз тук ще цъкам на... да плуваме. Аре да ходим на яхтата. Че тук е много скучно. Каква яхтата гони, бе? Нямам робъкси. Ма на яхтата, Миро, моля те. Не на яхтата, ще вземе джет. Не вземи яхта. Нямам робъкси, ма! Добре, аз тогава ще взема. Що не ти? Вземеш яхта. Да, ще взема яхта. Какво не разбра? А тя е с робъкси. Взимай, прави какво четеш. Що па да не взема? Се чудя какъв цвят. По-добре, знаеш какво ще взема, Миро? Джет. Искам джет да купиш. Няма да е джет. Аз ще бъде полицейско. Леле. Аре, Аз карам. не, аз ще карам, това е мой. Аре, качвай се. Само да усиля скоростта. Аз искам да карам джет. Не, Миро, сега ще глифа, ще го направим яко. Аре, гледай. Миро, да отидем към... Аре да ходим към луната. Айде. Защото вижте как потъва принципно. И да видим дали ще паднеме. То до някъде ще ни спари май. О, Миро, аз като таковам то, гледай как отзад имам такива... Кажи ги. Нямам такова бяло, а то моето е друго. О, там има някакъв остров. Зелено. Да. О, там има някакъв остров. Към който... Така. Давай напред. Напред. Вере се напред. Напред науката е слънце, което в душите грее. Напред, тара-тара-та-та-та. Чакай ме! Ма кой така има сянка? Китлифо. И този остров. Чакай ме, бе! И Starbucks. Така че, Миро, аз отивам на там, на където. Ти къде си? Бе! Чакай се кача при тебе! Добре, ще дойде към тебе. Цак. Абе! То ме преобърна. Искам това, не ми харесва. Искам някоя друга. Нещо. Аз ще купа, стой. Аре да на кула. Аз това ти казах, че е яхтата. Стой! Това не е яхта, бе. Ти си яхта. Какво е това тогава? Пладноходка. Верно. Стой, не мога да се кача. Ще сложа стълба накрая. Стълба ще си сложила тя. Що да не си посложи една стълбичка. Знаеш какво ще... Това море е безкрайно, бе. Натам. Мирит, както се зуниш и направиш отдолу, ние летиме с яхтата. Каква яхта, бе? Вижте, като се едно лети. Миро, давай. Спри за малко. Спри. Отиди напред. Миро, стой. Падне. Чао! Не! Идвам. Не, аз съм ти разсърдена. Аз паднах. Как ще... Знаеш, какво ще се... Качвай се! Не. Имай си една стълба и се качвай. Не, стой, Миро! Стой да не се караме. Знаеш, какво ще направя?
мога да си... Миро, ела. Качи се вдолу. Тук вдолу ще видиш какво има. Трябва да седнеш. Къде? Тук долу има на нещо. Така. Седнеш. Ма не, то не става. Ма как да те мет... Става! Какво виждаш? Тебе. Не ти говоря за това. Ма не мога да те метна. Това е нещо по-голямо. Ще взема и това. Не това. Това. Качи се. Качи се. Стой. Не мога да те пусна. Метни се. Мира, аз като скочи ти се мяташ. Не сега. Така натам застани. Там седни. Там. Седни там. Чакай бе, ела първо тук. Ела първо при мен. Ела тук, там седни и ще паднеш оттам. Не мога, бе. Не можеш. Просто купи си такова и аз ще успея. Сега ще си. Вземи си просто от райни се. От инвентара. Фара да си прибираме към къщи, че е 9 часа и трябва нещо да закусваме. Аз принципно закусвам в един, но това е друг въпрос. Ето. Да, сега ме... Не сега. Отиди тук на последно, докъдето можеш. Да, бе! Аз паднах. Да, бе! What the fuck? Ти верно падна. Съм в началото. Сега ще дойда при тебе. Аз съм при къщата ти, Миро. А в майка ми е съществувало. Миро, и дойде някаква жена и някаква жена дойде. Тук. Я чакай, я. Ела. Такова. Аре бе. Стой, ще застанем отпред тук, за да можеш да я видиш. Виждаш ли я? Каква е тая, бе? Ти изневеряваш ли ми, бе? Не, бе. Тая някаква дойде. Къде знам? Как я мета, как се метна във водата тая. Миро, айде да играем крайница в тая къща. Не. Моля. Сега аз ти... Криси, предлагам ти да играем крайница в целия град. Така че аз се крия. Аз къде ще броя? Ти броиш при... Фонтана. Къща номер 1. При къща номер 1. Аз съм там вече. Да. Купуваш си я? Започвам. Хората виждат, че... Влизай вътре. Да. Даже ще сложа и жалвеси. Ма трябва да ми отключиш. Да. Така, аз почвам да броя. Така, започвам. Броиш до 50. Да, добре. Айде. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Миро, стой! Да ти кажа едно правило, нямаш правото да ходиш при другите къщи, имаш право само до коя къща стой? До 24-та. Добре. 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Така, почвам да те търся. Така. Виждам! Буквално те виждам! Как така ме виждаш?
Добре, вече знам къде си без това. Тук дори не знам как да се пъхна вътре. Мале, виждам те, човек, виждам те. Ама на камерите ли гледаш? Не гледам на камерите, не гледам. О, човек. О, човек. О, човек. О, човек. О, човек. Намерихте буквално. Искам да те заплюя. Пуза, Миро! Не снимай видео. Да, не те видях, просто измамих. Аз съм на място, където не го знаеш. Моля те, има подсказка ми дай. Добре, подсказката е, че съм високо. О, човек. Дай някаква друга. Да. Добре, две подсказки. А втората е, че съм близко до полицията. Близко. О, Миро! То знам вече къде. Къде ме? Ох, аз паднах на люк. Така. Първо започвам. Тук. Близко си до полицията, казвам. Хохадар. О, виждам те. Буквално те виждам. На високо си. О, знам къде си, Миро! Буквално аз знам много добре къде си. Добре, къде съм? Така че идвам да те запупа. Да те запупам. Идвам да те запупам. И пам. И пуп. И пам. И папи пупам. Да те запупам. Да те пупам. Дете ти пупам. Не пам. Тогава кажи ми къде съм. Айде, кажи ми къде съм. В там при детската площадка, при люките, дето има не. Не съм там. Само това ще кажа. Да, някакъв друг жокер. Имаш право само на 2. Да, бе, имам право на 5. Да. 15 искаш ли? Може, не е проблем. Виждам те. Ти сега си отгоре на полицията. Право, че ме виждаш. Нема. Ти сега си при това, там където е отгоре на полицията с хеликоптера. Виждам го. Мале, Миро, къде си, ти имаш 5 минути. Да, бе! Стига, бе. Няма никъде описание колко минути мога да бъда принципно. Играем за време. Не играем за време. Не, без никакви времена. Времена викам. Не ми харесва. Айде ще дам последен жокер. Да, не си мил. Аз съм поне... Нали знаеш колко е висока болницата? Да. 3 болници една под друга. Намери ли ме? Ти си там на това бялото отгоре ли, бе? Не! Ти си. Не, ти си. Отивам да те заплюя. Не можеш. Заплюх те. Що мен трябва да ме заплюеш? Заплюхте, това означава, че сега ти пак съм аз. Пак аз... Не, стига!
О, добре, айде, почвам. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 50. Аре. Давай. Ми дам. Подсказка първа. Първа подсказка е, че съм близко. Ма, къде близко, бе, човек? Ти като ми кажеш близко, то от цял свят, къде близко? Ще разбереш сама. Втория жокер е, че... Искаш да ме лъжеш, нали? Не. Науи! Ти сега къде си? В момента се намирам... Чето тук не изгърмяха. В момента се намирам върху фонтана. Близко си до мен. Много близко. Уригнах се. Извинявам се. Браво. Ама снимаш ли видео? Да. Майга! Аз попръднах. Стига да не говорим тия глупости, защото трябва да го направя не и за деца. О, не, аз тук няма да влизам, много гадно и тъпо. Показвам ми как А третия последен жокер е, че... Сигурно няма да ми дадеш жокер. О, Миро, майта ви. Че си мега близко до мен. О, мега. О, разбирам Тя да вече. си спикаш. Добре. Аз през това време много бързо. Ти ме търси, а когато си готова, трябва да дойдеш при мен. Когато съм готова, трябва да... Когато ме намериш, трябва да дойдеш при мен. Да, хора, Айде, отивам до тоалетна. Вие няма да знаете моето място. Моето място спокойно ще бъде ето тук. Миро в момента не може да го види. Така че късмет на Мир, който няма да ми открие до никога мястото. То буквално. Моето буквално място е гений. Никога няма да го открие. Нали? Пишете долу в коментарите кой по-добре се крия. Като ви изгледате това цялото видео. В смисъл, нали? От всички кой по-добре се крие. Добре, Миро не е тук, значи. Здравейте. Да, Миро. Хой да си изпикае. Не, бях по-голяма номера. Добре, стига, че ще ми стъчкринат видеото. Отказваш ли се? Не, как ще отказвам, бе? Къде на къде, бе? Това място е най-трудното. О, Миро, аз имам една тактика, хора, която я научих от моята приятелка. Не съм я научила от моята приятелка, но просто така видях, че става. Така. Миро, я си сменим професиите, защото ютубър. Айде да станем доктори. Искаш ли? Не. Аради. След малко, като ме намериш. О, Миро, къде си? Отказваш ли се? No. Добре, това е най-трудното място, само това ще ти кажа. No! Не. Ох, прибих се. По-трудно е от теб. В какъв смисъл по-трудно е от теб? Само да кажа. О, дай ми някаква... 3 минути ти давам да ме намериш. Ако не ме намериш до 3 минути... Миро, предавам се. Така... Ела пред къщата ми. Да, аз вече съм там. Виж ме. Къде си? Влез вътре. И къде беше? Влез вътре. Да. Не, човек! Ти ме
пранкна! Значи ти беше отпреде! Аз те гледах на камерите! Ти беше отпреде! Добре. Не, сега ти броиш. Аз се крия. Ама нали каза, че искаш да сме доктори, а? Ами това беше за един хак към мамани. Исках да го покажа на хората. Не, искам да ми го покажеш. И да станеш доктор и аз да ти звънна по телефона и то да ми отчете къде си отгоре и аз да дойда да те намеря. Не. Да. Май няма да сме доктори. Сега, аз няма съм докторка. Отивай да броиш, Мирославе. Хора, аз трябва да ходя на едно място и за това ще ми бъде мъчно да се разделим с вас и ви оставам в ръцете на Криси, защото трябва да ходя с майка ми на ресторант. Мирош, в момента шегуваш ли се или го правиш? Не се шегувам. Добре тогава, чао. Довиждане, хора! И се надявам Криси вече да го качи това видео. Да. Довиждане, хора, абонирайте се за моят канал. И очаквайте част втора. Да, част втора. Криси, т.е. където аз Ще ме търси. Криси, ще видите как ще я намеря. Няма никога да ме намери. Никога. Абонирайте се за Gogi Gaming, абонирайте се за Крисия Games и от нас двамата. Чао! Чао!